Приказката за днес е гладният вълк. Един гладен вълк тръгнал да дири плячка. В близката ливада заварил стар кон, който пасе. Вълкът отишъл при него и му казал: „Добре, че те найдох, кончо. Много съм гладен, зато и ще те изям." „Зная, че ще ме изядеш", отвърнал конят. „Само, че баща ти едно време не правеше тъй." „Ами как?" Щом намереше кон за ядене, най-напред се навеждаше да си извади с зъби подковите от задните му крака, за да не си струши някой зъб. Когато почна да гризее под кълваните крака, а след не разкъсваше и самия кон. „Добре", рекал вълкът, „и аз ще постъпя като баща си. Дай да ти извадя подковите." Минал вълкът зад коня и отворил устата си да захапа желязната подкова. Тогава конят дигнал крак, засилил се и ритнал вълка прямо в зъбите. Вълкът се търколил прибит на земята, а конят побягнал. Когато се съвзел от болките, вълкът се дигнал и тръгнал към овчарските кошари. Покрай реката видял два овена. „Хей, овни, дошъл съм да ви изям", викнал вълкът. „Знаем, че ще ни изядеш, вълчо, но баща ти едно време не правеше тъй." „Еми как?" Когато найдеше два ована край реката, той клякаше до някой дълбок вир и казваше на овните да се отдалечат на 100 крачки. Който стигне по-рано, него ще изям пръв. „Добре де, и аз тъй ще направя", рекал вълкът и клекнал на брега на един дълбок вир. Овните се отдалечили, втурнали се към вълка и го бутнали с рогата си. Вълкът се преметнал през глава, цъмбурнал в дълбокия вир и без малко щял да се удави. Като мокра кокошка се измъкнал на брега, поотърсил се, поизсъхнал на слънцето и се огледал. От овните нямало и следа. Те побягнали. Въздъхнал глупавия вълк и слязал към нивите. В една житена нива заварил едно старо магаре, което тъпчало пшеницата. „Бре, магаре!" викнал вълка. „Защо правиш пакост на хората? Лягай на земята да те изям." „Ох, кумчо вълчо!" затекло се насреща магарето. „Добре, че дойде. От зарента диря под шума и камък. Моят стопанин дигна голяма сватба. Чуваш ли? В селото гърмят тъпани, свирят гайди. Жени се стопанинът ми, но си няма кум. Зато и ме изпрати да те намеря. Приготвила за тебе 5 агнета печени и дарова нечувани." Вълкът много се зарадвал. „Води ме", рекал той. „По-добър кум от мене има ли?" „Какво ще те водя? Ти не бива да си изморяваш краката. Качвай се на гърба ми да те нося." Вълкът яхнал магарето и тръгнали. Когато влезли в селото, селяните вдигнали страшна улелия. „Вълк! Вълк!" Грабнали кой каквото намери. Тояги, вили, секири и се втурнали към магарето и вълка. „Виждаш ли какъв народ излиза да те посрещне?" обадило се магарето. „Виждам, но защо идват стояги, вили и секири?" „Такъв им е обичая." И селяните наближили. Тупа-лупа, тупа-лупа, смазали вълка от бой. Едвам се измъкнал жив. Побягнал в дън гора, взел един камък и почнал да си удря главата. „Главо, главо", думал той, „от тебе си патя." Ако ви е харесала приказката за гладният вълк, не забравяйте да се абонирате за канала, за да не пропуснете следващите интересни приказки, които с Коко ще ви прочетем. До скоро!